Здравейте! Вие гледате Светът и ние, затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Днес ще говорим за глобалните проблеми в здравното осигуряване и как то може да се реформира в полза на пациентите. Както всеки ден, ще ви покажем и новини от изборната кампания в Съединените щати. Поглед най-напред към войната в Украина. Войници от Северна Корея ще започнат да се сражават срещу украинската армия в неделя или понеделник. Това съобщи в канала си в Телеграм Володимир Зеленски. Президентът се позовава на информация от командващия украинските въоръжени сили генерал Олександр Сирски. Зеленски призова западните съюзници да дадат подходящ отговор на този ескалиращ ход и да окажат натиск върху Москва и Пхеньян. Съединените щати също потвърдиха, че хиляди севернокорейски войници са разположени в три бази в източна Русия и има данни, че могат да се включат в бойни действия срещу Украина. В същото време Руската държавна дума ратифицира договора за глобално стратегическо партньорство между Русия и Северна Корея. Документът за взаимна отбрана беше подписан от лидерите на двете страни при посещението на президента Владимир Путин в Пхеньян през юни. Путин коментира, че когато му дойде времето, ще бъде взето решение как да се задейства клаузата за предоставяне на военна помощ. Той не отрече, че в Русия вече има севернокорейски войници. Европейският съюз е изправен пред редица предизвикателства. Две войни в близост до общността, възход на крайната десница, риск от мигрантска вълна и неясноти около вота в Съединените щати. Как Брюксел ще балансира между кризите вътре в континента и отношенията с ключовите партньори? Вижте интервю от Страсбург с евродепутата Желяна Зовко от Европейската народна партия. Тя е опитен дипломат и дългогодишен посланник в няколко държави, отговаря и за отношенията с Съединените щати. С нея се срещнаха Джанан Дорал и оператора Владимир Богдански. Госпожо Зовко, хората на Балканите добре знаеха какво е война далеч след края на Втората световна. Но на 24 февруари 2022 година света беше шокиран от събитията, които започнаха в Украина. Близо три години по-късно, на къде върви тази война? И прави ли достатъчно Европейския съюз, за да помага на Украина? Гласувахме нов пакет помощ, за който ще се използват средства от замразени руски активи. Това е нещо, което показва готовността ни да продължаваме да помагаме на Украина в тежката битка, която водят срещу един много по-силен от тях агресор. Американският държавен секретар Антони Блинкен и министърът на отбраната Лойд Остин са на мнение, че Украина води битка за цяла Европа. И това е така. За свободата на Европа и европейските граждани. Изпращаме ясен сигнал, че демокрацията ще победи и показваме на всички автократи по света, че виждаме какво правят и знаем, че се надяват съюзниците на Киев да се уморят да им помагат. Но това няма да се случи. Независимо какъв е резултатът от президентските избори в Съединените щати или някакви други събития по света, европейските граждани не могат да си позволят да се уморят да подкрепят Украина. Колкото до мен, като хърватка, аз съм преживяла кошмара на войната. Знам какви са трудностите и предизвикателствата, пред които се изправя един народ във война. Мнозина вярваха, че ние не можем да се отбраняваме, но с времето стана ясно, че сме силни и оцеляхме и през войната. Макар тя да остави след себе си много разруха и много разбити семейства. И ето ни днес, страна член на Европейския съюз. Европарламента гласува с огромно мнозинство в подкрепа на заема от 35 милиарда за Украина. Но какво бихте казали на онези 56-ма евродепутати, които гласуваха против? Русия е инвестирала над 1 милиард за пропаганда. Това са много пари. И руската пропаганда днес не се различава много от съветската пропаганда от едно време. А ние знаем какво представляваше тя и как работят с нея. Намират подходящите хора и канали и им плащат, за да разпространяват техните тези. Не можем да се борим с алчността на онези, които са готови на всичко за пари. Реалистична ли е перспективата Украина да стане член на Европейския съюз в обозримото бъдеще? Разбира се, те вече са победители. Украина беше атакувана и заради желанието си да стане член на Европейския съюз и плаща висока цена за това.
Плащат най-високата цена за това, че искат промяна за страната си, да няма корупция, да повишат стандарта си на живот. Това е волята на украинците. Това ни показаха и в Молдова на референдума преди дни. Тези хора искат да бъдат европейци. Вие бяхте сред депутатите, които призоваха за незабавно прекратяване на огъня в Ливан. Истината е, че политическото крило на Хизбула изцяло е узурпирало властта в Ливан. Вече близо две години страната няма президент, нямат и главнокомандващ на армията, а самата армия в момента не пази ливанските граници. Ето защо аз се обърнах към моите колеги в Европарламента да направят всичко възможно да помогнем на ливанското общество да се измъкне от клопката на Хизбула. Защото в момента ролята да пази границите е поверена на ЮНИФИЛ и е напълно обяснимо, когато Израел вижда как от ливанска страна ги обстрелват, да отговорят на огъня. А каква е ролята на Иран в този конфликт? Иран стои зад всичко, зад финансирането на Хамас и Хизбула, зад създаването на хаос в Близкия изток. Виждаме какво се случи и след сключването на Аврамовите споразумения. Винаги трябва да си задаваш въпроса кой печели от дадена ситуация. И в този случай това е Иран. Те имаха за цел да създадат този хаос в региона и трябва да понесат отговорността си за това. След атаките на 7 октомври миналата година всички бяха единодушни, че Израел има право да се защитава. Но след това бяха ли пресечени червени линии в Газа? Червените линии бяха пресечени от Хамас, които използват цивилни като човешки щит. В тази игра на война, в този конфликт е недопустимо да използваш заложници като щит. Съжалявам за страданието на всички цивилни палестинци и за огромния брой жертви. Докато терористична организация като Хамас де-факто управлява палестинските територии, ще продължаваме да сме свидетели на трагедията, която се разиграва там. Да очакваме ли нова мигрантска вълна в Европа? Категорично. И това е един от проблемите, с които ще трябва да се справяме. Това ще доведе и до възход на популизма в Европейския съюз. След по-малко от две седмици Съединените щати ще изберат нов президент. Каква е прогнозата ви за отношенията между Брюксел и Вашингтон, ако Доналд Тръмп стане президент или ако Камала Харис печели? Независимо кой спечели изборите в Съединените щати, не можем да си позволим да имаме проблеми с комуникацията, каквито имахме по време на първия мандат на Тръмп. Те са нашия най-силен съюзник и в икономическо отношение, и по въпросите за сигурността. Не можем да си позволим да водим търговска война помежду си и независимо какво обещават някои кандидати по време на кампанията си, не бива да допускаме да изпадаме в ситуация на сенчеста дипломация. I would say backdoor diplomacy on these issues. А в Съединените щати борбата за Белия дом става все по-ожесточена. А колебаещите се щати остават във фокуса на вниманието на кандидатите. Камала Харис агитира в Джорджия, а Доналд Тръмп в Невада. Оказва се обаче, че голяма част от привържениците и на двата лагера не одобряват обидите и личните нападки, които кандидатите си разменят. Вижте още. Доналд Тръмп is increasingly unhinged and unstable. Does she drink? Is she on drugs? През последните седмици обидите и личните нападки между Камала Харис и Доналд Тръмп стават все повече и все по-злобни. Оказва се, че привържениците и на демократите, и на републиканците не одобряват липсата на добър тон и смятат, че кандидатите за овалния кабинет са свалили нивото твърде ниско. Той се страхува и единственото нещо, което му остава, е да напада, да се извърта и да я нарича с обидни имена, защото не може да предложи политики. Имам усещане, че стандартите са наистина ниски. Това изглежда зле. И в страната, и извън нея. Предполага се, че нашите стандарти са високи, че имаме високи стандарти. Опасенията са, че риториката на кандидатите разделя американците още повече. Знаете ли, те лъжат, отчаяни са. Толкова се страхуват, че Тръмп ще спечели, което той ще направи, че са готови на всичко. Мисля, че колкото е по-отчаяна, толкова по-безумни ще бъдат коментарите й. С надеждата все някъде да оцели, макар че ми се иска и той не винаги да казва нещата, които говори сега.
На предизборния митинг на Харис в Кларкстън, Джорджия, се събраха повече от 20 000 души. Преди нейната поява на сцената излезе музикантът Брус Спрингстин. Както винаги, бурни овации предизвика и бившият американски президент Барак Обама. В подкрепа на Камала Харис се изказаха още актьорът Самюел Джексън, режисьорът Спайк Ли и медийният магнат Тайлър Пери. С бурни овации беше посрещнат Доналд Тръмп в Лас-Вегас, щата Невада. Сред акцентите в изказването му беше икономиката. Той каза, че Съединените щати са окупирана страна и отново обеща да депортира милиони мигранти. Заедно с него бяха сенаторът от Флорида Марко Рубио и предприемачът Вивек Рамасвами. И двамата бяха кандидати на Републиканската партия за поста в Белия дом. Социологическите данни показват, че разликата между двамата кандидати е много малка и именно колебаещите се щати ще решат вота на 5 ноември. По цял свят да се грижиш добре за здравето си струва все повече и повече пари. В Европа системите за здравно осигуряване буксуват и лекарствата поскъпват. А според проучванията, здравната система на Съединените щати е много по-скъпа и по-неефективна от тези на други развити страни. Има ли шанс за промяна в полза на пациентите? По темата ще говорим сега с доктор Дейвид Бърнстейн от университета в Харвард. Той е у нас, за да участва в семинар на тема «Лидерство и създаване на ползи в здравеопазването» в Американския университет. Доктор Бърнстейн, добре дошъл. Защо здравеопазването по света е в толкова тежко положение? Какви са предизвикателствата? Първо, благодаря ви за поканата. За мен наистина е чест, че съм тук. Всички по света имат нужда от здравеопазване. Това са основните човешки потребности. Трябва да сме здрави, за да живеем живота си качествено, с семействата си, да работим според възможностите си. Предизвикателството съществува, откакто съществува нуждата от здравеопазване, откакто човечеството съществува. И причината е, че ние не се съсредоточаваме върху резултатите за пациентите вследствие на парите, които харчим. И с времето харчим все повече. Какво получаваме на среща? Не знаем. Така че трябва да насочим вниманието към резултата, който е важен за вас, за всички, за Съединените щати. Трябва да получат признание лекарите и цялата система, които го предоставят. Звучи чудесно. Само, че реалността е много жестока. Ако имаш пари да платиш за операция, за лекарства, за грижа, получаваш. Ако нямаш, по един или друг начин, или чакаш, или не получаваш грижата, която смяташ, че заслужаваш. И така, как може системата на здравеопазване да стане по-надежна днес, сега? Много важен въпрос, защото в крайна сметка трябва да измерим онова, което е важно. Не го правим в момента. Например, аз съм подготвен ортопед, така че ако човек има болки в коленете поради остеоартрит, това са заболявания на ставите. И това, което човек иска да получи, по-добра функция, по-малко болка и по-добро качество на живот. Но това не се измерва никъде по света. Ние изчисляваме смъртността, прекараното време в болница, но като пациент, ако човек не може да играе с внучето си, или не може да работи, или да се радва на живота, или на времето, което прекарва с приятели, това е важно. И за да бъде по-надежна системата, трябва да измерваме и то редовно резултатите, които имат значение. И да заплащаме за това. Тоест, плащанията трябва да бъдат стимул за цялата система. И ако го правим, пациентите ще бъдат поставени в центъра на вниманието. Аз и за това станах лекар и цялата система на здравеопазването съществува, за да сме здрави и да имаме възможност да правим това, което искаме, а не да боледуваме от тежки заболявания, ако това е предотвратимо.
Има ли примери? Правено ли е това някъде по света или във вашата практика? Може би не напълно, но поне частично. Да, абсолютно. Има движение да се наберат мерки за резултатите за пациента. Тоест, когато човек отиде при лекар и пациента чува въпроса как сте или отговорът е добре, зле, горе-долу, но трябва да използваме въпросник, за да видим действително какво е положението, каква е болката. И когато аз работя в Съединените щати, ние събираме такава информация на широк фронт. Има хора по цял свят, от Каролинския институт в Швеция, от Саудитска Арабия, от Европа. Има много внимание насочено към набиране на такива данни. Но освен това, тези мерки трябва да бъдат използвани, за да се насочва здравеопазването. Т.е. пациентите да получават долата, да получават грижата, от която имат нужда. И парите, които плащаме в Съединените щати или в Европа, да доведат до резултата, който е важен за гражданите и за страната. И така, форума, в който участвате днес, ще помогне ли поне за обмена на информация? Да. Този форум цели и да вдъхнови и да даде възможност да се разработи онова, което е необходимо, за да се започне работа по такива проекти. Здравеопазването в момента е разработвано като идея преди 10-15 години, но целта е да се накарат лекарите да работят по-добре, системите да са по-ефективни. И предизвикателството е, че системата функционира по този начин от много отдавна. И за да се справим с положението, трябва да предприемем някои мерки. И по отношение на законодателството, държавните институции и платците, но и отдолу нагоре. Гражданите, лекарите трябва да кажат, искам по-добра грижа, защото ако работим заедно, ние ще създадем система на здравеопазване, която заслужаваме. Така че този семинар, в който участвам днес, цели и да вдъхновява, и да даде конкретни примери за това как да постигнем това, как то да стане реално за българите, американците, европейците, азиатците, навсякъде по света. Така че когато човек отиде на лекар, да знае, че симптомите, които са важни за вас, са обект на измерване и резултатът ще бъде стимул за лекар и ще бъде съответно заплатен. Но колко важни са тези въпроси извън лекарските кръгове? За политиците, примерно. Току-що чуваме в Съединените щати как тече кампанията. Извън абортите, което е политически въпрос, доколко здравеопазването е включено в кампанията? Здравеопазването е много силно застъпено, защото за много американци това е въпрос, който ги интересува. Те се вълнуват от задлъжнялост поради медицински проблеми и достъп до грижа. Така че хората са отчаяни, ако не могат да получат услугата или онова, което искат. Така че независимо къде човек се намира в политическата ориентация, всеки иска да има максимално добро здравеопазване и политици от двете страни предлагат стратегии за постигането на тази цел. Аз лично вярвам, че с стимули за постигане на конкретни резултати и съгласуването на тези резултати с плащанията и чрез повече конкуренция ще станем по-добри. Не като наказваме лекарите или наказваме онези, които не постигат резултати, а като измерваме постигнатото и си даваме сметка къде сме, ще вървим напред. Независимо кой ще спечели изборите в Съединените щати. Това ще бъде най-важно за следващата администрация. Но ние всички си спомняме как беше въведена така наречената Обамакер. В Съединените щати имаше дълги обсъждания, много хора бяха против. Моля, обяснете защо. Тъй като тук в Европа такива системи са реалност за всички нас. Навсякъде в Европа е така, независимо, че успеха може да е различен, но това е реалност. Защо е толкова различно в Америка?
Защо е спорно? Тъй като всички са съгласни по принцип, че заслужаваме здравеопазване за цялото население, което е качествено и ефективно. Как да се стигне до там и как да продължаваме да използваме иновациите, които водят до растеж в Съединените щати и навсякъде по света, е причина за притесненията на някои по отношение на Обамакер. Но ако можем да решим какви са точно предизвикателствата на системата и на обществото, решенията, които ще предложим, са как да обмислим политиките. Обамакер, т.е. достъпна грижа, според някои смятаха, че това ще забави иновациите и че няма да даде достатъчно избор на американците. Но в крайна сметка искаме да сме сигурни, че стимулираме иновациите, стимулираме конкуренцията и гражданите имат свободата да си избират лекара. Така че независимо как ще му викате, ние всички сме съгласни, че това е принципа. Имаме по-малко от една минута. В едно изречение. Възможна ли е идеалната система на здравеопазване и кога? Възможно е, не утре, но малко по малко ще се стигне до положителни промени. Така че и българите, и американците, и хората по целия свят да получават резултата, който заслужават за парите, които се влагат в системата. Възможно е, но е необходимо силно и добро ръководство. Благодаря ви за интервюто. Надяваме се заради всички нас, че наистина ще стане. Благодаря ви. За мен е удоволствие и чест, че съм тук. Илон Мъск, най-богатият човек в света, поддържа редовен и таен контакт с руския президент Владимир Путин, пише авторитетното издание Wall Street Journal. Частните им разговори са засягали лични теми, бизнес и геополитическото напрежение и са започнали към края на 2022. Тогава първоначалната подкрепа на милиардера за Киев във войната в Украйна се промени в полза на Москва. Статията се позовава на един настоящ и един бивш източник от разузнаването, според които контактите с Путин са продължили, като Мъск започва все по-често да критикува американската военна помощ за Украйна и да подкрепя кандидатурата на Доналд Тръмп за президент. Мъск е имал контакти и с други лидери от кремълската върхушка. Вестникът пише още, че Путин е помолил Мъск да не активира сателитният интернет Starlink над Тайван като услуга към китайския лидер Си Цзинпин. Много световни медии цитират публикацията. Изданието Politico коментира, че изнесената информация поражда опасения за сигурността на Съединените щати, предвид важността на проекта на Мъск SpaceX за военните и разузнавателните комуникации и участието му в кампанията на Тръмп. Милиардерът досега не е отговорил на въпросите на Wall Street Journal. Това е всичко за днес и за тази седмица. Ще се видим отново в понеделник. Желая ви слънчев уикенд. Довиждане!